Значи това хубаво слънце, където е пекнало, буквално следващата една седмица ще е слънце, така че няма как да не отидем и да изменим джитито. Палиш, спорт, се чува и звяра се пали общо взето. И също има нещо много важно, което искам да разбереш, и това е, че ако ти се кефиш на всички тези материални неща, като почивките, обикаляния, яките коли, джитито например, няма как да си ги позволиш тези неща до момента, в който ти си продаваш времето. В момента, в който ти спреш да работиш, спират ти парите, които ти можеш да изкараш. И това нещо само по себе си няма физическия вариант, който ти даде тази финансова независимост и свобода, която ти искаш. Точно заради това e-commerce и нещо, с което аз успях, нещо, с което аз занимавам, е толкова добро, защото буквално след като намериш продукта, който решава проблем на даден човек, създадеш сайта и пуснеш рекламите, ти разполагаш с цялото си време. Буквално това нещо може да работи с теб 24/7, дори докато спиш, може да го скалираш да продаваш в целия свят, може да продаваш и по 1 милион на месец, ако искаш, нямаш ограничение. Ограничението си само и единствено ти до каква степен ще решиш, че искаш да се развиваш. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони, номер 1 общността в България.